Здравейте с въпросите, които ни изпращате, скъпи приятели. Райан Иванов се интересува от това, защо Мик Шумахер напусна Академията за пилоти на Ферари при така реалната възможност, евентуално за титулярно място в отбора на Ферари, при положение, че има толкова много слухове за възможно напускане на Карл Сайнц и договор му няма да бъде подновен. Честно казано, Академията е за млади пилоти. Обикновено тогава, когато един пилот вече е във Формула 1, какъвто беше случая с Мик Шумахер, той не може да бъде част от Академията за млади пилоти, които се развиват тяхната кариера с помощта на Ферари. Ферари направиха доста за това той да бъде промотиран в Хаас, но резултатите в Хаас, отношенията, които той имаше с Гюнтер Щайнер, не бяха достатъчно добри, за да може той да запази позицията си в отбора. И затова прие ролята на трети пилот в Мерцедес, където пък Тото Волф, заради връзките с баща му и така нататък го прие. И перспективата за това той да бъде част от групата Ферари, тя просто постепенно отшумя с времето. Няма как Ферари да продължи да стои зад неговата кариера и неговото развитие. А що се отнася до Сайнц, честно казано, има слухове около договорите на всички пилоти. Не съм сигурен, че Сайнц е в позиция да не остане в Ферари. По-скоро, може би, именно той ще запази като едно стабилно, по-сигурно представяне своето място в скудерията и следващата година. Пък по-натам ще видим. Сега има също много коментари за това, че евентуално би могъл да премине в Ауди, предвид пък връзките на баща му с концерна Volkswagen. Но това са много, много далечни перспективи. Така че по-скоро бих затворил темата с това, че никой по никакъв начин не е изваждал Мик Шумахер или той не е напускал Академията на Ферари. Просто това е едно нормално развитие на неговата кариера. Според мен най-така добра възможност би се отворила евентуално, примерно в отбор като Уилямс в близко бъдеще. Може би наистина и в екипа на Заубер, които още от следващата година вече няма да са Алфа Ромео. Алфа Таури също е някакъв вариант, ако пък те имат някаква нова собственост, за която се говори и така нататък, но реалистично погледнато път към Ферари, според мен, за него няма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.